Микроинвест Делта Про е съвременна информационна система за управление на малко, средно или голямо счетоводство. Проектирана е за работа както на самостоятелен компютър, така и за работа в мрежа. Документите, които разпечатва програмата, са най-разнообразни: оборотна ведомост, главна книга, справка-декларация за данък върху добавената стойност, дневни покупки, дневник продажби, баланс на фирмата, отчет за приходите и разходите, като тези документи могат да бъдат и по формат на Националния статистически институт. Счетоводният продукт Микроинвест Делта Про е подходящ за работа в счетоводни къщи, одиторски кантори, финансови, застрахователни и консултантски компании, както и за всеки клиент, който се нуждае от счетоводна система. Микроинвест Делта Про е многофирмена. Има възможност за работа с голям брой бази от данни, като всяка база съхранява данни за отделна фирма. Това означава, че може да сменяте базата от данни на системата, да създавате нова и така нататък. Предимствата на Микроинвест Делта Про са много. Микроинвест има отлична система за поддръжка на продуктите си. Удобство при работа. Всички драйвери са вградени, няма изискване за допълнителен софтуер. Поддържат се от всички операционни системи, както има възможност за работа в демонстрационен режим. При пазарната политика на Микроинвест клиентите могат да тестват софтуера, да се уверят в неговите възможности и едва след това, ако решат, да го закупят. Успешна работа с Микроинвест Делта Про!